Първият гост в подкаста ми е ютубърът Руслан Драгоманов. Здравей, Рони, как си? Здрасти, супер съм, благодаря за поканата първото, което е. И се радвам, че съм всъщност първият ти гост, някакъв вид чест, благодаря за което. И аз се радвам, че прия поканата ми. Сега, нека да преминем към въпросите. Кое беше първо, любовта към футбола или ютубърството? Това е един така леко странен въпрос. Не че е лош, просто футбола се заражда в мен много преди изобщо да получа телефон с тъчскрин. Сега може да не изглеждам толкова голям, но съм на 21, т.е. когато съм бил малък, телефоните с тъчскрин още не са... Когато съм бил много малък, не са съществували. Първият с телефон с тъчскрин получих, ако не се лъжа, 4-ти клас, футбол играл доста преди това. Още от детската градина съм си играл в футбол. Нещо такова, това е, не знам, 4, 5, 6 годишен и в последствие малко повече, като пораснах, почнах и да тренирам и от мачове се интересувам. На 11 години отидох и на първия си матч да гледам на живо. И някъде на 12-13 започнах с YouTube, като първоначално нямаше нищо футболно в канала ми, просто имах някакви влогове. Футбол в канала ми дойде някъде в 2015 може би, 2016, не, 2015 започнах да снимам, 2017 дойде някъде, 2016-2017. Тоест, доста след като се заребих по футбол, почнах да занимавам с каквато и да е футболна тематика в канала си. Тогава беше FIFA 15 мобилната игра. Как реши да започнеш да снимаш видеа? Ами, това не е толкова сложно, просто като бях малък, това се случва 2015-та, нямаше много ютубъри в България. В смисъл бяха една шепа ютубъри, които правеха нещо с телефоните си, кой има камера, кой няма камера, кой снима от кухнята си, кой снима от стаята си, от общежитието си и така нататък, нали. Въобще ютубърите правеха от нищо нещо. Мисъл, базови кътове, нищо супер специално. Някой, ако можеше да монтира, се отличаваше, нали, ако можеше да монтира повече от почти нищо. И като цяло изглеждаше не много сложно. Аз съм бил на 12 години тогава, но тях си казаха, щом тези хора го могат, що и аз да не го мога. Тогава даже не знам дали Мил Конрад беше дигнал 100 000 в YouTube. Точно тогава се преместваха ютубърите първо от VBOX 7 в YouTube. Така че аз реално започнах първоначално с VBOX 7, имах няколко видеа качени там. За жалост вече в VBOX ги няма, дори да ги потърся просто ги няма, заради всичко, което направиха с сайта преди примерно 2-3 месеца. И октомври месец, ако не се лъжа, 2 октомври, качих първото си видео в YouTube 2015, просто защото видях, че другите го могат и си казах, що не мога и аз, пък всъщност аз бях един такъв доста... Бях на 12, нищо не можех да направя, просто снимах. Тогава даже нямах адекватен телефон, с който да снимам. В смисъл имах телефон, но имах таблет, който вадеше по-хубаво качество. iPad mini беше тогава и понеже Apple имаше по-хубава камера от... използвах един стар Samsung. И с първите си видеа съм ги снимал на таблет, това не знам дали някога съм го казал в YouTube. Но да, тогава горе-долу започнах и реших да го направя, защото видях, че другите го могат, че аз да не мога. И последствие се разви доста в различни аспекти канала. Започна малко като канал с влогове и някакви разнообразни видеа. Имал ли си неочаквани срещи, които са довели и до видео? Неочаквани срещи? Ами... Сега има видеа, които не съм очаквал да ги снимам в формата, които са сега примерно имам влогове с различни ютубъри, това се случва в период 2017, 18, 19, така, в които наистина доста различни ютубъри се включват, някои от тях последствие просперират доста, вдигат десетки, стотици хиляди абонати и други, в които в момента, ако си пуснеш ти или някой друг, който не ги е гледал по това време, ще се чуди какви са тези хора, защото дори каналите си изстрели някой. Така че тогава имаше доста спонтанни видеа, защото тогава беше един такъв период на... не знам как да го опиша, в който ютубърите сякаш бяхме повече като приятели, не се взимаха толкова на сериозно нещата и нямаше нищо лошо това да излезеш с 3-4 ютубъри навън да
просто да правите нещо, да се разходите, да ходите да хапнете да такова в момента. Това не ми се е случва от може би 2 години и така да изляза с повече от един ютубър и да прекараме някакво време заедно като приятели, не защото нямам приятели ютубъри, а просто защото в един момент сте повече колеги отколкото приятели, без да казвам, че няма ютубъри приятели, просто други времена бяха, така да го кажа, така че доста спонтанни видеа се получиха по това време, иначе нещо по-скорошно, примерно видеото ми е с екипа с ЦСКА ми пратиха екип, това се случи преди близо един месец, 3 седмици, може би 4, не знам, нещо такова. Това видео до последния момент не знаех дали ще съществува, понеже бях информиран от ЦСКА, че ще участвам по някакъв начин в кампанията с екипа им, но наистина до последно нямах, понеже конфиденциално пазят някакви неща, нали, не знаех как ще изглежда екипа, каква всъщност е кампанията, по какъв начин аз ще участвам. Нали, бяхме провели няколко телефонни разговори, аз знаех, че ще участвам, но не знаех как. Така че в последния момент горе-долу, не беше толкова последния момент, но не много преди направата на видеото, аз разбрах, че примерно 3-4 дена или 5 нещо такова преди официалното пускане на видеото, аз разбрах, че всъщност ще получа екипа с шортите да направя видео за тях. И тук ми беше въпросът дали да направя видео, в което просто много дълго говоря за един екип, или да направя шорт, но викам как ще направя шорт, нали? Най-големият отбор в България ми праща екип, трябва да направя нещо по-специално. Така че, да, ето така, много спонтанни видеа има. Сега мога да ти говоря и с часове, но няма ти е толкова интересно. От кой град си? От Варна съм родом. Посещавал ли си и моят град Лом? Ами, може би ще разочаровам, но не съм посещавал Лом. Някой ден ще го посетя и това няма да е само защото си ме питал в момента. Просто имам желание да обикалям различни български градове, през цялото време обикалям напред-назад. Преди няколко дена снимах шорти, така просто случайно, примерно отидох до Шумен от стадиона им преди 3-4 дена ходих до Ранколак и до Шабла. Обичам да обикалям, така че и на Лом ще му дойде времето. За малко се разминах изходене до Монтана, което трябваше да се случи всъщност вчера. Но да, ще стигнем и до Лом. Добре. Знаеш ли, че в Лом имаше 2 футболни отбора и знаеш ли имената им или поне на един от тях? Ами... Чакай сега, имаше отбор от Лом, който сякаш логото му го бях включил в мой шорт, ако не се лъжа. Едно жълто лого, което сякаш бях казал, че ми е странно реката да е жълта. Да се изобразили на логото, но не мога да сетя как се казва отбора на Лом. Първо беше Левски Лом, а следващият беше Дунав Лом. Дунав Лом, да, мога да предположа, че има Дунав Лом, Левски Лом, може би. Я чакай да им потърся логата, че ми стана интересно дали става дума за същия отбор, ако се сещаш логата им. Логото всъщност и на двата са сини. Левски Лом ги знам, бе, човек. Левски Лом, да, логото им е като на старото лого на Левски, сещам се. Дунав Лом. Значи за нещо друго си мисля. На Дунав Лом обаче никога не съм виждал логото. Да, на Левски Лом съм виждал. Да. Как футболът стана любимият ти спорт? Ами, както ти казах, от малък още съм залюбен по футбол, но съм тренирал множество спортове. Бях ги броил по едно време, 17 или колко спорта съм тренирал. В смисъл изключително много. Занимавах се много дълго време с картинг. Състезавах се до... Не мога да кажа, че не е по професионално ниво, дори е напълно аматьорско, но имам много състезания в живота си по картинг. Тренирал съм 4 различни вида бойни изкуства. Какво още? Да изключим там плуване и каквото още така по-базово съм тренирал, но футбола винаги ми е носил едно по-голямо удоволствие и като гледане, и като игра, примерно, и то не е само защото е отборен спорт, това, че е отборен спорт ми допринася, защото готино е просто да се чувстваш част от нещо, част от колектив, който се движи по някакъв начин.
Но примерно, когато играя в волейбол, не го чувствам това, друг отговорен спорт, не знам какъв да съм играл. Но баскетбол, между другото, по едно време също много играх. Просто не ми носи това усещане, което ми носи футбола, а и футболната общност е много голяма. Наистина футбола не е случайно е най-популярният спорт в света, просто защото привличате. Сега гледам и Формула 1 и тенис много, като спортове, които следя, но футбол е просто... не знам, нещо специално е поне за мен, не мога да го обясня по някакъв начин. Името на кой футболист беше на гърба на първият ти футболен екип? Меси. Първият ми екип беше с Меси на гърба. Това случва... Моят също. Готино. Моят първи екип е от 2014 лятото. Точно, не знам дали беше по времето на световно. Това между другото е един много повратен момент за това, кога почвам да харесвам много футбола. Защото до 2014 бях доста статичен от към чуждестранен футбол, защото гледах български футбол, интересувах се от български футбол, почнах да навлизам в нещата на българския футбол като едно момче, което в крайна сметка няма достъп до абсолютно всичко около себе си. И някъде края на 2013-2014 сезона почнах да гледам повече европейски футбол и 2014 световното вече съвсем ми преобърна светогледа и почнах да остави, че научих всички играчи на световното, които имаше Германия, Аржентина, всичките, но почнах много повече да се интересувам от европейски футбол и тогава малко обърнах палачинката и почнах много повече вече европейски футбол. Лятото тогава бях с баба ми и отидохме и ми взехме тя ми взе първия ми футболен екип на Меси от мисля, че точно сезон 2013-2014, обаче логично фалшив екип. Аз спомням още цената му беше 30 лева и ми го купи от Добрич. Това няма да го забравя и аз си мислех, че това е най-оригиналният екип, който може да съществува, защото седи го гледам, пише Меси, има баджа на Барселона, аз още си го пазя, въпреки че баджа му е паднал. Даже няма Nike слуша, няма логото на Nike. И обаче изобщо не съм разбирал, аз си мислех, че е оригинален екип и гледах, нали, като не го носих, си го закачах на закачалка и си го гледах и го носих само във важните си мачове, само когато играя по-важен мач с приятелите, само тогава го носех, за да не го изцапам, много го пазех, примерно като го изцапам леко, нали, айде да не го слагам веднага за пране след 3 минути, взимах там мокра кръпичка или вода, каквото и да гледах да е безупречно състояние и до ден днешен го имам, сега вече не е толкова запазен, просто защото са минали едни 10 години, но да, все още го притежавам. Супер. Днес колко футболни екипа имаш приблизително? Приблизително 144. Доста са, да. И наистина приблизително добре го каза, защото не мога да... Аз имам един списък, между другото, в който съм си записал всеки един от екипите ми. Те 144, но през годините имам екипи, които просто някъде съм загубил. За хората, които ми следят канала, знаят, че на много пъти се местих. За моя жалост, просто това са неща, които не зависят от мен, нали. Дали ще съм в родния си град Варна, дали ще съм в София, където всъщност завърших училище. В момента живея в Нидерландия. Отделно от това съм сменил много местоживения и така нататък. Това са и по-лични неща, в които няма да навлизам в детайли, но много пъти съм се местил и доста екипи съм или загубил, или някъде прибрал, където не съм ги виждал от години, така че, примерно, спомням си, имах един екип на Оливър Кан. Една от най-ценните тениски, които имам и снимка във Facebook с него. До ден днешен нямам идея къде е, затова примерно не ми е в списъка, защото просто не съм го виждал. Дали още го притежавам, дали съм го загубил, нямам идея. Но случи се такива неща. По списък екипите, които в момента притежавам и кажи, че знам къде са 144. Добре. Кой ти е любимият футболист? Любимият ми футболист е Димитър Бербатов. Привърженик съм на Ливърпул, но Бербатов ми е много на сърце. Стоичков също много харесвам. Просто, да знам, харесвам български играчи и като цяло успешните български играчи. За жалост в момента нямаме много утвърдили се играчи в Европа, но всеки един от тях ми е симпатичен. Ти имаш ли любим играч? Да, Меси. Много харесвам Стоичков. Много са ми любимите футболисти. Готино. Меси или Роналдо? Ти ми каза, че първият ти екип е бил на Меси, но все пак ще те питам.
Хубаво ме питаш, понеже няма да ти отговоря. Не защото е някаква тайна или нещо, просто като бях по-малък, бях Меси фенбой, че смисъл харесвах Меси повече и твърдях, че той е най-добрия. Може би до ден днешен смятам, че Меси чисто футболно има повече качество от Роналдо, но в продължение на годините осъзнах, че няма нужда да ги сравняваме, просто защото те имат толкова много плюсове и двамата, толкова много уникални качества, които са най-добрите и в историята, не просто в настоящия сегашен футбол, че просто то е малко обидно да ги сравниш. По-скоро наистина аз това през цялото време агитирам хората да им се радваме, защото времето им наистина изтича. Меси, това може да му е последния или предпоследния сезон. Роналдо и той според мен ще играе още 2 години, докато примерно сина му стане на 16 и ги изиграят един официален мач заедно в Ал Насър. Нещо такова виждам, просто тези хора няма да играят още 5 години, няма да играят 10 години. 1-2, максимум 3 години виждам и за двамата, което е тъжно, защото след време ще казваме, нали, те бяха толкова добри и така нататък. В момента е хубаво да им се радваме и после да ги сравняваме евентуално, ако искаме, но аз лично не искам да ги сравнявам, просто и двамата са уникални на най-топ нивото. А мислиш ли, че Роналдо ще играе на световното 2026 година? В 2026-та... Ако го викнат, той ще играе. Може би въпросът е дали ще го викнат. Защото той ако е още активен, ако не се е отказал, което мисля, че няма да стане, мисля, че точно тогава някога ще се откаже. Ако го викнат, ще играе. Ако не го викнат, логично няма да играе, но няма да е въпрос на дали той ще се откаже от националния отбор, а по-скоро ще е дали те ще преценят, че той им е нужен, аз така го виждам. Защото Роналдо, мисля, че ако може би играл и до 56, въпросът е, че той иска и да държи едно ниво. Той няма да се задоволи да вкарва 5 гола на сезон, така че докато Роналдо може да вкарва двуцифрен брой голове на сезон, според мен ще играе. Или докато сина му стане професионален футболист и играят заедно, но двете. А кои сте любимите отбори, български и чуждестранен? България съм привърженик на ЦСКА, нещо, което доста дълго време не мога да кажа крих от аудиторията си, по-скоро гледах да не го намеквам и на такъв етап все още гледам да не го вкарвам много директно в очите на хората, просто защото в момента работя с много български отбори и гледам да съм обективен. Въпросът е, че какво се случва, когато имаш любим отбор и се опитваш да си обективен спрямо останалите, хората не те взимат много на сериозно. Примерно имам много видеа и такива шортове, тиктокове, както искаш ги наричай, в които споменавам Левски, много често получавам коментари: прав си, но си чорбар. И гледам да не го вкарвам толкова много на цялостната си аудитория. В момента нямам против да го споделя в това подкаст или в някое видео, но примерно в шорт или в директно мачово видео няма да натъртвам клубовите си пристрастия, просто защото виждам, че средния фен не е на нивото да приеме, че може да си обективен, въпреки че харесваш някои от големите отбори. Иначе в чужбина привърженик съм на Ливърпул и на Байерн и вече имам фаворити отгоре-долу почти всяка една голяма лига, но колко съм им фен е малко ЦСКА и Ливърпул са моите любими отбори също. Готино. Въпросът е, че нещо, което даже малко ме обижда последно време, като правя за ЦСКА, получавам критика: ти не говориш за Левски, говориш само за ЦСКА, чорбар гаден, не знам какво. И когато правя за Левски, получавам: не прави видеа за Левски, говори си за твоите хора, не ни срами нас, нали? И обзето има толкова много различни хора, които гледат и коментират. Сега имам и коментари, примерно когато направих колаборация с ЦСКА преди 2 седмици и нещо. Имахме и TikTok качен в TikTok канала на ЦСКА и в тяхното стори се появих, следователно направих и видео от матч с Спартак Варна и Тобислав Стипич интервюирах. И има и още други неща, които не знам дали ще видят бял свят, затова няма да говоря в момента за тях, но имаше коментари, които примерно ми харесаха, фенове на Левски, които пишат: аз съм левскар, но ево, че сте викнали Руслан, нали? Или Руслан е чорбар, но ме кефи, или каквото и да е. Просто това, че
понякога това, че си фен на друг отбор, не значи, че си лош човек и това трябва да го... Опитвам се по някакъв начин да го вкарам в главата на българския фен, защото за жалост сме много, поне средния български фен е много изостанал чисто психически като идея какво представлява модерния футбол от 2024 година, 21 век и че вече няма нужда феновете да се млатят като са фенове на различни отбори, понеже футбола отдавна не е такава игра и той никога не е бил силов спорт, никога не е бил... Това не мога да кажа със сигурност, но просто не е нещо, с което ще доказваш, че си по-силен физически или че си по-голям и ще накърняваш вербално или отново физически, психически, както искаш опонента. Просто не е работа. Футбол е спорт, футбол е игра. И да, казваш, че футбол е много повече от игра, така е, но по-скоро го принизяваш по този начин. Това е абсолютно друга тема, но да, средния български фен не е готов да чуе, че има и инфлуенсъри, че имат футболни пристрастия. Примерно направих сега видео, вчера го качих с Спартак Варна, не знам дали си го видял. Мача на Спартак Варна и Ярда. Миналата година работих по същото време, всъщност беше дали не беше 20 август, т.е. преди близо 365 дена направих видео колаборация с Черно море, другия голям варненски отбор. И сега поради различни обстоятелства в момента не работя с Черно море, не е по мое нежелание, но пак имаше коментари, ти работиш с Черно море, как смееш да работиш с Спартак Варна? Нали, то не се заключва, защото по тази логика аз като съм привърженик на ЦСКА, дай да не работя с никого. Нали, мога да се огранича от работа с Левски, примерно, но защо да не работя с Спартак Варна или с Черно море, или направих видео с Янтра Габрово, с Черноморец Бълчик, нали? Въпросът е, че трябва да... Средния български футболен фен трябва да е малко по-отворен към света и че не всичко са ултраси и не всичко е бойща и агресия. Но и до там ще стигнем, защото малко по-назад, вървим едни 5-10 години назад от средния футболен свят. Такива неща горе-долу почнаха да се приемат в Европа, според мен някъде около световното 2006 или някъде между 2006 и 2010. Да кажем, че в България след 10 на години ще почнат да свикват хората, че има фенове и на други отбори, които имат право на мнение, но и до там ще стигнем. Понеже спомена, че си правил видеа с Черно море Варна и Спартак Варна, ти за кой от двата отбора си? Това е въпрос, който няма да повярваш на отговора ми, но нямам някакъв много изявен фаворит, понеже аз израснал в София като момче от Варна и всеки път, когато стане дума за Варна, гледам да защитя Варненско, така че без значение дали си споменали Черно море, което доста по-често се споменава, или Спартак Варна, и аз винаги казвам, нали, да, варненски отбор, трябва да подкрепяме варненския футбол, така нататък, нали. И просто, може би, ако бях израснал толкова много във Варна, примерно, ако бях стоял във Варна до, да кажем, 16 годишна възраст, щях да имам фаворит, но аз не израствам не уча в училище във Варна, местите са много на малка възраст, така че не израствам с приятели фенове на Черно море и фенове на Спартак и не ходя и на мачове на Черно море и на Спартак на дневна база и така нататък. Така че нямам отбор, който да каже, ето този отбор ми е на сърцето, затова съм привърженик на ЦСКА. Защото аз всъщност израснах с ЦСКА на 11 години, за първи път бях на стадион Българска армия. Тогава всъщност беше в сектор В, защото сектор Г се ремонтираше. Може би не е бил и особено подходящ за 11 годишната ми възраст. Но да, за първи път на матч на който и да е варненски отбор, отидох 2019, т.е. аз съм бил вече на 16 и от доста време вече имах идея за български футбол и така нататък. И аз тогава отидох на контрола на Черно море, не съм отишъл на някакъв голям матч. Всъщност единствените ми матчове, които съм ходил официални на Черно море и на Спартак, са видеята, които се виждат в YouTube канала ми. Всичко друго са контроли, които съм фанал лятото, защото през учебната година не съм бил просто във Варна, за да гледам матчовете на живо. Така че и двата варненски отбора имат някакво място в сърцето ми, ако мога така да се изкажа. Нещо, което
отново фена просто не може да приеме, но аз съм момче от Варна и ако имаше Варна един отбор, щях да подкрепям него. В момента има 3, подкрепям 2 от тях. Фратрия също ми се струват симпатичен отбор, въпреки че може би щях да говоря нещо друго, ако бяха от друг град, но нямам идея. В момента и Фратрия искам да се вдигат нагоре. Като цяло в варненския футбол да се развива, искам Варна да стане футболен град, да може да се мери с Пловдив, но всичко с времето си. Надявам се, че помагам за развитието на това. Преди малко спомена и за интервюто ти с треньорът на ЦСКА и сетих още един въпрос. Имаш ли любим менеджер? Като цяло не е задължително да е от България. От български имах предвид. Любим менеджер Юрген Клоп. Доста единичен отговор ми. Моят любим менеджер. И това е яко готино. На коя позиция играеш? Дясно крило. Аз играя като ляво крило. И сигурно десният ти крак е по-добър? Да. Да. Колко пъти са местили на лявото крило, защото десният ми крак е по-добър. Не ми е удобно там да играя нещо. Кой отбор мислиш, че ще спечели световното 2026 година? Много напред ме прати. Де да знам. Ако трябва да гледаме тенденциите, трябва да е или Франция, или Англия, или Германия, или Бразилия. Въпреки че това аз казах почти всички силни нации. Но Германия в момента има много момчета, които се развиват. Аз по принцип харесвам немския национален отбор, така че това няма да е най-обективният коментар, който ще чуеш в този подкаст. Но надявам се, че те ще се развият достатъчно да стигнат поне до четвърт или полуфинал. Англия имат страхотни таланти през цялото време. Не знам кой ще стане менеджер на английския национален отбор до тогава и дали нещо ще се промени. Защото според мен чисто тактически трябва да се промени нещо в Англия, за да могат да печелят тези финали, на които се класират. А Франция, каквото и да кажеш, е малко. Те просто имат добри играчи. Ще продължават да произвеждат добри играчи. Те първа с играчите, които имат в момента, ще вдъхновяват идващото поколение. Мбапе тогава ще е някъде в прайма си, така че нищо чудно и Франция да направят нещо. Съмнявам се да са Аржентина, съмнявам се да са Италия. Испания също имат много добри момчета. Ламин Ямал ще е станал по-стабилен, въпреки че той ще е на 19, няма да е толкова по-голям. Никой не са. Всичките те момчета, които видяхме, че спечелиха и европейско първенство, и олимпийски игри, ще се развили. Нищо чудно да видим и Испания да вземе световното. Ако трябва да дам някакъв много ранна предикция, може би Германия, не знам. Малко не им достигна, наистина, ако не на европейското в момента, ако не ги беше спрял Испания, нищо чудно да се бях класирали на финал също. Имаше една ситуация в матча Испания срещу Германия. Кукурея пипна топката с ръка, да. Да, можеше да има друг победител на европейското. Аз съм почти на 100% сигурен, че ако Испания бяха отпаднали този матч, Германия ще вземе европейското. Но нали, това са просто гадания. Няма как да знаем. Кой отбор мислиш, че ще спечели шампионската и защо? Отговорът ми със сигурност не е Ливърпул, за жалост. Понеже просто не го виждам. И другите ми любимци, Байер Мюнхен, няма също да са. Реал Мадрид, просто не искам да се случва, но най-вероятно ще е Реал Мадрид. Просто не виждам кой отбор може да им се противопостави. Манчестър Сити са стабилни, но това е последния сезон на Пеп Гвардиола. Не знам дали той ще успее да задържи това, което има, докато Реал Мадрид станаха още по-силни. Те просто тази взеха Мбапе, взеха си Ендрик, не знам кой още са взели, не мога да се сетя, но имат навсякъде по терена играчи и те наистина имат една 11-торка, на която няма слаба позиция. Те просто имат добри играчи. На резервната скамейка имат играчи, които почти всеки един отбор в света би искал да има като титуляр. Така че не виждам какво ще спре Реал Мадрид. Наистина не ми се иска, не харесвам Реал Мадрид, но най-вероятно ще са те. От колко отбори имаш автографи и приблизително от колко футболисти? Много са. Това въпросът е, че в един момент спираш да... Мисля, в момента това видео, което направих с картичките с автографите, там събрах много, но в момента, примерно като работя с футболни отбори,
Да кажем сега без значение дали с Спартак, Янта, ЦСКА или другите видеа, които те първа следват, за които не мога все още да кажа нищо. Когато работя с тези играчи и с тези отбори, аз не им взимам автографи, което може би е някаква изненада за някаква част от аудиторията ми, защото той събира екипи и той събира такова. Примерно мога да си взема екипа ми на ЦСКА, ето тук, който ми подариха. Примерно, ето екипа на ЦСКА, аз съм го сложил да е буър малко фона. Можех за видеото с Спартак, примерно да взема екипа, да помоля целият отбор да ми се подпише, да помоля Стипич да ми се подпише, ще се случи, нали? Но в един момент осъзнавам, че може би, да, екипа със сигурно ще да му се дигне стойността с поне примерно 200 лева, но в един момент, когато си комуникираш с тези хора и когато си близо до тях и не усещаш нуждата да им вземеш автограф, просто не знам, странно е. След тези картички аз наистина не съм искал на никога автограф. Дори снимка, смисъл, привърженик съм на ЦСКА, минават тези играчи, които съм гледал, някои от тях по-дълго време, някои от тях тепърва, нали. Пак с никой не се снимах, нали. Вече в момента за мен целното е да мога да направя интервю и да оставя нещо и за зрителите ми. И това е, но колко автографи много имам, не съм ги борил, имам доста подписани картички. И то аз, между другото, не съм подписана картичка, не мисля, че някога съм отивал при футболист да ми подпише картичка. Имало е случаи, в които Стойчо Младенов, като беше треньор на ЦСКА, което се случва много отдавна, не знам, примерно 2017, 2016, нямам идея. Тогава си спомням, че помолих Стойчо Младенов да ми се подпише на шалчето. Не помня да съм искал автограф на футболист. Да, май не съм искал. На Димитър Барбатов съм взел автограф също. Това е единственият ми подписан ръчно екип и Христо Стоичков ми се е подписал на една книга. Това може би са... и Барбатов ми се е подписал на неговата си книга. Това са единствените двама или, ако мога да кажа, трима играчи, които някога са ми се подписвали, иначе всички други автографи са ми или подарени, или това видеото с картичките, не знам дали мога да кажа, че съм си ги поискал в случая. Така че да, просто нямам практика да ходя да искам автографи от играчите, въпреки че е нещо готино, което се кефи феновете, че правят. Аз също съм писал писма на отбори. Това са ЦСКА, ПСЖ, Ал Насър и на много други отбори, но по имейл. Получих отговор от ЦСКА. Стига, бе! Това са автографите. Целият отбор ти се е подписал? Да. Я го върни? Или той е наличе? Наличе. И са ти пратили картички? Да. Може да ги видя? Да. Това е защитник на годината Юрген Матай. И тогава Йоан Бауренски все още беше в ЦСКА. Да, и си ти пратили две картички. Сега ще ти покажа още един автограф. Сега не знам какво да очаквам. Това е картичка от Христо Стоичков. И златната топка. Много готино. Преминаваме към следващата тема, която е някои от големите летни трансфери. Кой според теб е най-големият трансфер това лято, като изключим този на Мбапе в Реал Мадрид? Тъкмо ще я ти отговоря с Мбапе, който е очевидният избор. Не знам кой да е най-големият трансфер. Това ще изпусна някой, може би Дани Олмо в Барселона, не знам. Ендрик в Реал Мадрид, ако говорим, въпреки че той беше подписан по-рано. Още е голям трансфер. Хулиан Алварес в Атлетико Мадрид, въпреки че това за мен не е супер голям трансфер, просто защото 95 милиона за Алварес според мен са малко много. Другото, което е, че той не е толкова добър, че да го сложа. Не кам, че е лош, но за най-голям трансфер винаги мисля нещо по-голямо. Мбапе и след Мбапе, който както иска да се нарежда общо взето. Взеха Сиор Лот в Атлетико Мадрид. Той се представи много добре в матча Вилереал срещу Реал Мадрид. Сигурно си го гледал или си разбрал.
Разбрах за него, но не го гледах, да. За тези, които не знаят, Реал Мадрид водеха 2-0, той вкара един гол, за да направи резултата 2-1, след това стана 4-1 за Реал и той вкара 3 гола, за да ги изравни 4-4. Матчът приключи така с 4-те попадения на Сьорлот. Какво мислиш за напред в YouTube да правиш като съдържание? Ще правя още няколко епизода от подкаста. Шортовете правя поредица, запознайте се с отбор. Измислил съм и някои други поредици, но няма да ги издавам. Добре, супер. Приятели, това беше днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да го харесате с един палец нагоре и да се абонирате за канала ми с камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Аз бях Нико. Аз бях Руслан. Чао! И до нови срещи!